Нея беше ето тук. Не знам кой е правила вътре. Влизат вътре и нещо се случва, ама какво? Това е. Кой ще каже? Този, който ги настанява. И теб ще настанява също. Да. Да и превежда ела, елога. Добре. Някой. Айде, ела. Добре. Не искам да пикаш металното въже. Защото виж какво става. Дръпнеш това нещо и когато игра пръстите, ще си щупиш пръстите. Не пипаш този край. L'arbre. И ти ли си за тук? Не. Là, faut que tu tiennes le truc et même tu pourras pas tomber. Tu tires sur le orange, il est fait exprès. Eh, je fais le 4 moi. T'inquiète pas, t'as besoin de trembler. T'inquiète pas. Той ще се мръдне. Il va bouger avec toi. Truc qui te retient. Браво, Енея! Et t'avances. Браво. Браво. Справи се. Тя тук си лети направо. Et tu arrives bien, hein. T'es pas hyper bas, ça va. Là, t'as une échelle si tu veux ça. Non, je rigole. И тия си ги минава без проблем, но... Vas-y, regarde pas. И това го минава без проблеми. À un moment, tu perds ton équilibre, tu peux tenir ton truc à toi là, comme tu tiens là. Pas forcément obligé de tenir en bout de temps. Бързо повече. Oh mon dieu! Elénia! Много добре. И това мина. Това е гадно. Allez Léa! Je veux tenir ton truc. Je t'ai dit, tu veux pas tomber. T'as vu, j'ai toujours une main comme ça. Attends, j'ai en moi, tu peux le toucher. Je peux monter. Vas-y. Non, tu vas pas tomber. Tu peux pas tomber. Vas-y, d'un coup. Là-haut. Vas-y. А, така. Браво. Успя. Тук е града.
Équilibre, équilibre. Et sinon, tu peux tenir à ton truc. Tu vas pas tomber avec. Тя си го минава като... Вау. Нарочно. T'as fini? Attends ici. C'est bon. Attends ici. Attends ici. Là, c'est bon, vas-y. Vas-y, vas-y, c'est trop bien. Чакай, чакай. Това края ли? Оу! Гадни гуми. Нищо. Както можеш, така го минава. Да, ама като стъпи на гумите, те се превъртат. И така. Ай. Мина го. И сега това е още по-гадно. Разчекваш ли се? Само малко. Пролей. И финал. Браво! Това беше ниво 4 за Кристиян и Елора. И тук има още едно за номер 4. Дани, ела тук, мамо. Дани. А сега тук е трудната част. Що? Ами докато стигнеш до онова. Добре. Защото детето преди тебе иска помощ.
Лора и тя е като маймунче. Следва това. Няма пуске. Ah. Allez, Laura. On va te mettre ici un peu. Mais tu fais mal, c'est normal. Ah, ta bouche. Mais moi, je serais capable de faire ça. Hop, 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 hop. Allez, Laura. Давай, давай. Allez, Laura. Добре. А сега да видим. Et Laura, t'es bloquée. Bloquée. La meuf, elle est assise, quoi. Je suis assise. C'est bon? Mano gauche, vite, hop. Малката й държи да не се клати. Изхитриха се. Tu peux le faire. Le dernier, je peux pas. Attends, arrête de bouger. Fais-moi ça. Ah, non, c'est trop. C'est ça, Laura. Allez, bravo. Tu vas mourir. C'est comme s'il y avait un voleur derrière toi et toi tu t'échappes. Oui, bah, on va se rattraper. Финал. Крис, това е някаква гадост. Някакво криво. Това е много гадно. О, тя го мина. Това са някакви криви дъски и тя ги мина, Кристина. Айде, Лора.
Да, бе, покривам дарите. Тук какво е? На едно въже си ходи. Il n'y a aucun truc qui te tient. Il tient que sur ça. И това го минава. А тук тук е дъска, която Go back. се клати. Обратно. Ха-ха-ха. Не, Елора, не. Елора, От тая страна. à droite. А сега малкото прасе се пуска по голямата писта надолу на Крисо и на Елора. Айде, малко прасе. Давай, прашчо. Така. Оп! Браво! Оп! Браво! Тя па си го мина като песен. Браво, Енея! Браво! Тя сега най-трудната част е да се премести напред. Comme ça? Така, залюлей се. Оп! Оп! Виж колко е хитра. Айде! Сот! Уи! Малко помощ. Окей. Айде. Да не паднеш като Елора. J'arrive plus à bouger. Alors là. Tombe. Tombe. Защо не? Така. По-добре от теб. Я да видим. Дали ще паднеш. 3 пъти. En fait, j'aurais pas dû faire le numéro 4. Vas-y, avance. La suite, c'est hyper simple. Moi, c'est que lui qui m'embêtait. Et lui, combien là? Oh. Je comprends pourquoi il a pris 1000 ans l'autre. То се научи. Научи се.
Аз ако се кача на това, ще се разчекна на парчета. Скъсаш цялото. Абе, дори да не го скъсам, да са здрави въжетата, пак нищо няма да направя. Ма гледай малкото маймунче, гледай. Айде, маймун. Рипкай. Краката отпред, ръцете отзад. Така, така. Браво! Следва Така. ето тая мрежа. С нея ще се справя лесно. Не пищи. Справя се без проблем. Тате, за мен това е най-трудно. Къде е последното въже? Много високо. Да. Онова горе да се Не хване. трябва. Тя няма тая височина. Не, виж, тате. То пълзи. Айде. И тия ще са лесни, май. Към превод. Преведи. Tu peux te tenir à ton truc là. Браво! Tu vois? Браво, не. Мина и кривите въжета. Това 4 ниво е за доста по-големи, обаче тя се справя. Браво! Как на това, не на голямото. Не на голямото. Fais des prières, Elia. L'autre sens, fais l'autre sens et tu y arriveras. Bon bah tu ferais pas le sol. Enlève la truc de ta jambe. Мам, А тя сега ще го прелети това, гледай как бързо. Non, Аха. Аха. pied là. Аха. Аха. Сега на пето ниво ще видиш отдолу какво ще правя. Взема една пръчка и ще две ръчка. Защото не мога да стигне. взема една пръчка и ще ти ръчка. T'as vu? Tu vois maintenant trembler avec ton corps, tu comprends c'est toi qui avait tremblé. Bon on arrête de trembler là. Тя се завърта. Тя назаде. La prochaine fois? Не, в очакване да й се освободи пистата, гледат тъжно. Много тъжно.
Non si touche. Айде, Нея. Чакай. А това е гадната писта с клатещата се града. Града. Да. Але, Енея. Allez, Néa, commence. По-нагоре го подигате. Ça va, là c'est plus simple. Гадно, гадно, гадно. Attends, tu За vois quand нея ça май нема гадни места. Тя си ги минава всичките като маймунче. Маймуна си ти, C'est ça qui est affreux. маймунченце. Ти е по-добра от вас. Нас. Да. Нас. От тебе. Не ти. По-добре е И падна от Чичо на си и кака Аз си. се паднах и тя не падна. По-добре се справя. Няма тя, вече го мина. Ето. Айде, готово. И това е нивото с гумите. Ah, te tiens pas sur les pneus. Non, te mets pas sur les pneus, tu vas mourir. Ils vont se retourner comme ça. Е, comme ça. Pas sur les pneus, pas sur les pneus. Tu les passes comme ça. Wouh. Non, pas sur les pneus. Tu veux mourir. Mais non, mais tu préfères décéder, toi. Tu vas tomber comme ça. C'est le but. Абе, остави. А, тя може и така. Не, на втората сега ще се обърна. Гледай. Е, какво гледай? Не се обърна. Не се. Обърна се. Ah, bah voilà. Bon, essaye. Абе, минава ги и тия, бе. Гати четвъртото ниво. Ето. И сега? То за нея 18-то ниво трябва. Някой се преби. Някой се преби. Après, t'as fini, hein, de toute manière. T'inquiète pas. Пречука се. Хвана се. Ей, маймуна, аз ти казвам. Това е маймуна. Айде, Нея. Сега пищи нарочно. Иначе си го може. En vrai, tu peux, si t'es fatigué, je pense. T'es fatigué, t'en peux plus en fait de faire comme ça. T'aurais dû faire le 3. Май ги прави нарочно тия работи сега. Tu vas réussir. En vrai, t'es capable de tous les faire. Hein. T'es capable de faire le 5. Pour нея ниво ван. Da. Tu peux tous les faire, vraiment. T'as pas besoin. Що по 20-то ниво, бе? Така се майтапа. Но то е единственото, което е лимит. И започваме последното. Последното пребиване. Давай! Жамб! Une jambe, un pied, Не allez, жамп, un pied. а сот. Va faire le grand écart là. На нея е трудно, защото е по-малко краката. Да, крачи е по-малък. Grand écart. Non, je t'ai pas, tu vois. Грант? Grand écart, d'accord. Аха, шпагат. Et няма лъжи да прави това. Да, знам, на снимките оттам си те видях. Да. Май, тук имаме известно затруднение. Това е последно, Енея. Се фини! J'arrive plus à avancer. Non, tu vas réussir. Mets ton pied sur le bleu. Vas-y. Mets ton pied sur le bleu, Léa. Non, directement sur moi. Ok, d'accord. Allez, Léa. Ouais. Tu veux pas tomber.
Tu tombes pas. Tu arrives très bien. Fais pas le poisson là, je sais que t'es un poisson, mais bon. Aouh. C'est final, Enea. Allez Néa. Allez. Allez. Bravo. Voilà, magnifique, vas-y avance. Mais fais pas le poisson là. Тя сега нарочно го прави, бе, хора. Да. Е, сега ще ти повярваме. Ils t'attendent là. Браво! Браво! Айде, айде, айде. Sad тролея! Не, още не. Да ми казвате, че не са готови да Allez viens. Allez. Saute. Non, saute pas. Saute. Saute. Vas-y, saute. Сот, сот, сот. Браво! Mais assieds-toi. Enfin, assieds-toi. Браво, финал. Ниво 5 за големите. Елора и Кристиян. Елора отива на едно. Да, аз искам едно. Ти искаш на едно? Браво! Ба! Считай, че си го минала вече. Не бе, това е за 5 дни. Айде, пето ниво. Нещо подобно вече правихме. Абе, това е 30 пъти по-трудно, бе. Какво му е по-трудно, нали? Такова прави вече. Ти наред ли си? И па не беше ли също? Знаеш как ме разчеква това? Това пък как ме разчеква? Те се редуват някакви Това е 20. дръжки, някакви примки. Това не е ли 10? И тук има ласо. Стига, бе. Ти се намота здраво. Аре, отвързан си. Леле, какво гадно. Добре. Знаеш как ми изпука гърба? Ужас. Айде, Лора. Да. Ще го спра като наближи, добре. Леко трудничко. Съвсем малко трудничко. Давай. Чакай малко, добре. Дръж малко, да. Ще я пусна на едно там иска. 7 лева. Пусни, добре, ама са само такива. Хайде, примката, а? Браво, Елора, браво. И следващото ниво е бране на листа. Има някой пред тях. Ето ти листа. Защо не ми приеде? Елога, трудно ли е? Искаш
Okay. А малката маймунка там ли е закарана на центрофугата? Тя ще ни намери ли после? 20 минути. А, 20. Колко е часа? Сега часа колко е? 1 без 20. Але! Мал, къде ти е пръчката? Няма напрежение на лицето. Няма. Не, обратно. Завърти се. А, така. Дай ми вода и ще дам левче и нещо. Добре, няма нужда от помощ. Обратно. А, така, отвържи се. Чакай. Ай. Тая гадна кошница. Изпуснах да те снимам, бе. Що бърза? Абе, това е лесно. Другото е лесно.
Успя. Успя, браво. Ама е толкова изморена, че направо не може да диша. Но, върни се. Тя се изхитри. Чакай, тя успя. Изхитри се, прескочи го на сух. Мина го и това. Браво! Тя е лоре, тя много го нравится. Пътиге? Там ли ще останеш? Нещо ти е трудно да дишаш, Майя. Люш. Ама скихам. Здраве, мало. Чувам. Отивам да видя. Това майче да е по-лесничко. Такова май минавахте вече. Ти наред ли си? Това не е лесно. Имахте едно такова. Така ли? Да, не минах. Това е много лесно. Това е за бебето. Не, За бебето. Не, бяха като... Е така. Какво е това? Е така бяха, тате. Е така бяха. Ага. Бяха по-лесни. Добре, добре. И това е лесничко, май. Аз се опитвам да не си ползвам дългуч привилегии. Браво! Леле. Ма гепцай го това с две ръце. Червеното. Гати му се. Стана. Айде, Лора, давай. Не си уморена. Въобще не си.
Ето не знам как ще се справя. Какво да ми пусне? Почини си малко. Няма как. Защо? Аха. Няма край, няма. Ето сега Ще си починеш ли малко? яхваш тая гума. Тя ще си почине малко. Крис ще Добре, мине онова. отиваме при Кристиян. Крис, айде минавай. Тя ще си почине. Ти си почина вече. Ето. Заедно. Не, де, баща ти не може да снима и двете са интересни. Айде! Аз това мога го изкарам. Не го иска. Само казвам. Ами малко е трудничко, аз се притеснявам в твоите ръце. Че се умориха. Да? Да? Да не гледам надолу по-скоро. Мама! Как съм нещо? Долу. Готов. На Елора езика и е до петите. Уморена. Давай, можеш. Се блъснем в дървото. Не може да стане. Давай. Ти. Лист. С една ръка. Дръж си. Аз не можах така, бе. Е по-добре от мен. Браво. Браво. Крисо, каква е тая гадост, бе? О, да, бе, да. Тук не знаеш за какво се фанеш. А това гадно гуменце, то трябва крака, да. Гуменце. А то влиза ли ти и че пика в това? Едва ме жало. Ето ти има някаква муха, сега ще рикна. А, Не дей, не дей. Ще направи си кобере. Това няма как да го направя. Можеш. ще се прибивам или? Прибивай се. Аз се качих на гумата, ама... Искаш да ти кажа как те знам. Айде, на тролея ли си вече, бе? Не виждам. Давайте и нея и сама. Няма я. Тя играе на едно там. Тя е на друг атракцион. На една фуния. Аз ще ви питам как ще спите до вечера. Преуморени. Тук доста добре се справяш. Браво. Няма как тренето тук, това е... Браво, ето. Мръдни, че детето... Не си уморена. Айде, Крис, с топките снимай. Айде, Крисо, пускай, да, да му го подам. Абе, това какво е?
някакви топки. Що те държи? Стъпи, Какво се прави тук? стъпи, стъпи. Стига да знаеш. Напред. Това въже другото в момента да ти трябва. Спукай ги и после лесно. Давай кръка едно по едно. Нищо. Що те държи? То не ти пречи. Гати тъпите топки. Не оплета кръка. Върни се за оплета кръка. Това беше, ама ако не се оплете, ще и не се оплете. Дори въжето. Ха-ха-ха! Давай, не си уморена въобще. Пусти кръка. Напред. Давай. Как могла? Напред. Отивам да взема малко. Добре. Горе по-пълното въжето, така че държиш. Айде. Браво. Стъпи лекичко. Чакай, не бързай. Давай. Така, браво. Давай внимателно. Диги до... Супер. Така. И ти вече си готова. Готова си. Отстрани трябва да минеш, да знаеш. Заплете се. Върза се. Трябва да го завъртиш и да минеш от другата страна на дървото. Браво. Мина го. Премина. Аз ще ви изчакам. Хайде ти върви там на дъската. Жълто. Остави карабинера. Карабинера върви за теб. Внимателно. Така. Супер. Така. Още има голяма крачка. Браво, супер. Браво. И тук е вече тролей. Джони, почина ли си? Давай карабинера на си. Tu vas pleurer? Георги се пусна вече. Залюлей се. Ти си хитра хитруш. Това е на другото ниво. Така, готово. Айде на тролея. Тролей! Скачай!
Те още не са се обърнали. Каза, давай. Малкото. Край. Хайде, Енея, това е за тебе. Енея, взимай. Ще си слагаш шоколад?